Здравейте на всички, казвам се Запрян Тодоров и съм на 27 години от град Пловдив. Аз съм брокер на недвижими имоти от 5 години. Правя това видео да ви запозная с една невероятна бизнес възможност, която аз изграждам и която има невероятната способност да промени живота ви. Понеже цена на моето време и времето на другите, ще мина директно към слайдовете. Така, стратегия за успех. Какво значи стратегия и защо ни е нужна стратегия? Това е нещо, което вече е пробвано, нещо, което е довело до някакви резултати и ние можем да го използваме на готово. Защото без стратегия ние се осланяме на хаоса, а хаоса може да доведе до нещо, може да ни доведе до нищо. Когато имаме стратегия, ние имаме предвидими резултати. Тоест, очакваме да направиме нещо и да имаме предвидими резултати, докато правейки хаотични действия, не е сигурно дали ще бъдем доволни от резултатите. Така, за какво става въпрос? В традиционния бизнес модел, както виждате, ние сме едни клиенти. Където да отидем, ние сме клиенти и обикновено плащаме 100% от цената, която е обявена. Когато отиваме в магазина и си харесаме нещо да си закупиме, ние плащаме цената, която е на етикета. И много рядко можем да се пазарим с магазинера. Сега дай ми тук отстъпка, нали? Понякога се случва. В традиционния бизнес модел, да не знам дали сте се замислили, 100% от нашите пари, които плащаме, дали наистина 100% стигат за продукта, ами не. В най-добрия случай 40% от нашите пари отиват при производителя. Другите 60% остават търговец на едро, търговец на дребно. Дали е справедливо? Да, абсолютно. Защото търговеца на едро е отишъл до там, той има камион, има складова база, той ги е разнесъл на търговеца на дребно, там има заплати, служители и много, много, много неща. Обаче, в традиционния бизнес модел едва 10-12% остават като печалба на производителя и другите 30% отиват за реклама, за да може вие да сте чували за този продукт и да си го вземете. Какво правим най-често? Влизаме в магазина и купуваме най-познатата марка. Рядко купуваме марка, която не сме чували и не знаем. Този бизнес модел, който искам да ви предложа тази вечер е как ние можем да освоим тези 60%, които иначе остават в търговската верига. Как го правиме? Свързваме се директно с производителя. Като тук има нещо много важно. Докато в горната част производителя ам, оцелява с тези 10, 12, 15% заради скъпата реклама, той бута качеството. А тук в нашия бизнес модел, производителят успява всичките 40% и той може да инвестира в качество. Сега си представете, ако имахте ам, изключително голям набор от ексклюзивни продукти, които ги няма в магазините мрежи и вие, които могат да бъдат закупени само от човек като мен или вас. Така, за какво става въпрос накратко? Започваме да пазаруваме едни качествени продукти. Ще споделя малко по-късно какви са продуктите. Ние сме доволни, защото те са с много високо качество и са икономични, изгодни, здравословни и много, много, много да говоря за продуктите. И започваме, за тези от вас, които искат да станат партньори и да градиме бизнес, започваме да споделяме на вашите хора, на вашите познати. В процеса на споделяне все ще намерим такива будали, а дали са будали наистина, които ще кажат, да, искам да пробвам тези продукти. Те ще бъдат също доволни и в един интересен момент те ще започнат да споделят и те на своите познати. И тук цифрите нарастват, цифрите стават много красиви. Какво, ако можехте да изкарвате по 9 и 18 хиляди лева на месец? Много добре, нали? Вашата работа дава ли ви този шанс? Така, в традиционния бизнес модел, големия бизнес, има тук един смешен мой любим пример, че собствениците на много големия бизнес вечер спят като бебета. Будят се на всеки няколко часа и плачат. Плачат от ужас бизнесът им да не излезе извън контрол. А тук, в мултилевел маркетинга, ние се молиме всяка вечер нашия бизнес да излезе извън контрол. За какви продукти става въпрос? Хранителни добавки. Значи аз съм голям фен на хранителните добавки. Постоянно съм пълен с енергия, ентусиазиран, здрав, нали? И викат хората ти какво, нали? Защо така си постоянно енергичен да не взимаш нещо, нали? Викам, не бе хора, просто се грижа за здравето си.
Относно хранителните добавки, компания Nutrilite е на 90 години. 34-та година доктор Рембург още тогава се е сетил, че може би организма има нужда от помощ, подкрепа и създава първата хранителна добавка. Вие представете си 34-та година да продавате хранителни добавки. Те са отмислили за луд. Но луд не луд, само лудите хора имат смелостта да имат способността и смелостта да променят света. И не знам дали сте се замислили, но от 34-та насам качеството на храната ни е паднало над 100 пъти. И за тези от вас, които казват, аз имам плодове и зеленчуци, окей, а знаете ли, че всеки един плод или зеленчук, след като е откъснат от корена до първите 6-7 часа, губи по-голямата част от ефективните си съставки и витамини и ядете фибри. Да, окей, да ядете плодове, но друго пък твърдение от учените е, че за оптимално здраве трябва да ядете 5 различни цвята плодове на ден. Трудничко си. Така, XS са хранителни, т.е. спортни хранителни добавки за спортисти, здравословни енергийни напитки. Между другото, система за готвене, долу дясно виждаме Amway Home, това е любимата ми серия. Ам, Едно от основните идеи на компанията е: изхвърлете битовата химия от вкъщи, вкарайте битова органика. Това са биопродукти, продукти на растителна основа. Не знам дали сте се замислили и знаете, но най-основната причина за най-страшните болести са именно верото, с което си миеме чиниите, препаратите, с които почистваме и праховете, с които си переме дрехите, защото това е битова химия, канцерогени и сами се досещате колко са здравословни. А тук даже опаковките са биоразградими. Така, система за вода и спринг, това прекрасно бижу, което краси вашия дом, на супер бюджетната цена, колкото един смартфон и най-продаваната система за пречистване, домашно пречистване на вода. Вие пиете вода от извора. Козметика за нашите прекрасни дами, защото ние знаем, че когато жената изглежда добре, е щастлива и се чувства добре, и мъжът е щастлив и изглежда добре. Така, Сатеник са серия за шампуани, устната хигиена глистер, това са изключително високо качество продукти, пасти за зъби, четки за зъби, води за усти, конец за зъби. G&H, Gentle and Healthy. Това е нежната серия, която аз между другото си мислех, че е супер женско да ползваш душки, обаче откакто ги пробвах направо, си викам защо толкова време отлагах. И нещо, което задържа хората в днешно време, е именно общността. Аз в нашата агенция за недвижими имоти, това ще е най-трудното нещо, което ще направя в момента, което ще дойда да напускам, защото ние сме една общност, ние сме едно семейство. Не знам каква е вашата общност и дали вашата общност ви помага да растете и да се развивате и дали вашата общност ще ви доведе там, където искате да отидете в живота си. Тук ви предлагаме да се включите към една общност на победители, Network 21. Това е университета на успеха, това е училище за големи. Хората от вас, които не знаете какво е личностно развитие, ами не е лошо да научите какво е личностно развитие. Това е моята система за личностно развитие. Тя какво предлага? Семинари, срещи, книги, аудио, видео лекции. Нали, каквото вкарате в главата си, това ще изкарате. Дали си пълните главата с глупости, новини за финансовото и икономическо състояние на нашата държава или друга държава, или вкарвате позитивни мисли и утвърждаващи вярвания, за да се предвижите напред. Компания АМО е основният партньор, който ни предлага бизнеса, възнаграждението, продуктите, логистиката, правни, законови, всички неща. Тя се е погрижила за всичко. И ние просто трябва да пробваме нейните продукти, да се влюбим в нейните продукти и да започнем да споделяме на хората. Това е компания на над 60 години. Пишете в Google Top 100 Direct Sales, ще видите кой е на първо място. Естествено, че сме ние. Това е компания, която се е доказала вече. И както казва един от любимите ми ментори, вие сериозно ли мислите, че ние можем да лъжеме милиони хора в над 100 държави в продължение на над 60 години? Та Amway е реален бизнес, реална компания, реални продукти и е нещо, което си заслужава да бъде проучено.
Знаете ли, аз като брокер на недвижими имоти, не са лоши доходите на брокерите, супер са, но колкото по-успешен ставам, колкото повече градя името си, толкова повече работа започва да идва. И аз трябва да обработя персонално всеки един клиент. И аз не му виждам края. В смисъл, аз не съм от тези хора, които искат да ходят на работа 40 плюс години, да е на заплата с шеф, ограничено, фиксирано работно време, ограничена заплата, нали. Аз съм свободолюбив, предприемач, обичам да разполагам с времето си. Ам, и не искам някой да определя аз колко да почивам и колко да изкарвам. 20 или 30 почивни дни в годината не ми звучи добре. Обичам риболова, да ходиш за шарани петък, събота и неделя. Трудно се съчетава с много работа, работни позиции и професии. Имам изключително много други хобита и понеделник сутрин не ме кефи да пътувам в трафика за работното си място. Не казвам, че това е лошо. Това е страхотно. Ние имаме нужда от всеки един работещ човек, защото иначе няма да има кой да произвежда, няма да има кой да се грижи за всичко. Така че, ако вие сте от хората като мен и искате да... Вижте, не казвам, че това е единствената възможност да постигнем финансова свобода, бизнес развитие и, нали, изкарване на пари, но това е моята, това е една от най-добрите и доказани стратегии. И ако вие сте от хората, които искате пасивни доходи, свобода, гъвкавост, свържете се с човека, който ви е изпратил това видео и нека се срещнем да ми кажете за вашите мечти, вашите цели и да видим дали можем да приложим това в вашия живот и вашия график. И един бърз пример, бонус от мен в сферата на недвижимите имоти. За да получавате 400-500 лева на месец пасивен доход от отдаване на имот под найем, вие трябва да съберете и да инвестирате не по-малко от стотина хиляди лева, за да купите апартамент, който да отдавате под найем. Това за град Пловдив. Предполагам, че другите градове, доколкото имам познание, е подобно. Колко лесно се изкарват 100 хиляди лева, колко лесно се инвестират и занимавали ли се с наематели? Това е страхотно, между другото, но ще ви кажа един много по-лесен начин. Пробвайте от нашите продукти, ще ги харесате и заедно ще измислим стратегия как да споделиме на вашите познати, да научим 10-15 семейства да пазаруват по този начин и вие ще получавате по 400-500 лева на месец допълнителен доход. Може да закърпите доста дупки с този допълнителен доход на месец. А ако искате да получавате по-високите суми, ще трябва да се срещнете с мен и да обсъдиме вашата стратегия. Хубава вечер!